Здравейте и добре дошли в нашия канал. Темата на днешното видео е новия модел на Solax X3 Ultra, който е пред мен, работи и ще ви го демонстрирам накратко. Нека да започнем с преглед на входовете и изходите, които има инвертора, като ще ви обяснявам кое какво е, докато ви го показвам. Първото нещо, което ни прави впечатление веднага е, че имаме входове за 6 стринга от панелите. Това са 3 независими двойни MPPT-та. И това е първото нововведение в сравнение с настоящата серия X3 Hybrid, която свършва на 15 кВт. Тук мощностите започват от 15 и стигат до 30 кВт, като моделите 25 и 30 кВт имат по 3 MPPT входа и трите са двойни. Полезно е, когато имаме покриви с 3 ориентации и искаме да инсталираме масиви в 3 различни разположения. И трите входа поддържат най-новите панели. Максималният ток общо за двата стринга е 36 ампера, т.е. по 18 на всеки от стринговете, което означава, че буквално можете да връждате всякакви панели към момента. Поддържате 200% оверсайзинг от страна на панелите, всъщност, което означава, че към 30 кВт инвертор спокойно можете да свършите до 60 кВт панели. Следващото нещо, което имаме след това, са множество комуникационни изходи. Тук се свързват управлението на батериите, управлението за паралелна работа, изходите за свързване на смарт метър или токов трансформатор, ако имаме нужда от експорт контрол и други допълнителни комуникационни изводи. Следващото нещо, което прави впечатление там, е извода за батерията. За разлика от хибрид серията, тук вече имаме 2 изхода за батерии, т.е. можем да свържем 2 канала с батерии. Максимума, който към момента може да се свърже на един от каналите, е 46,8 е максимума, т.е. на двата канала можем да свържем около 93 кВт-часа батерии. Много скоро ще бъде представено на пазара допълнително паралел бокс устройство, чрез което могат да се утроят тези мощности, така че към един такъв инвертор ще могат да се свързват около 270 кВт-часа батерии. Другото интересно нещо, което също го отличава от X3 Hybrid 15 настоящата серия, е новия комуникационен Wi-Fi модул, който вече е комбиниран с отделна антенка. В този формат можете да го свържете или с Wi-Fi, или с 4G, вътре има място за SIM-карта, но най-интересното е, че тук предаването на данните към облачната услуга Solax Cloud е веднъж на 10 секунди, което позволява много по-точно следене на параметрите. Следващото нещо, което се вижда в края, са нормалните очаквани изходи GRID за връзка към мрежата и EPS за аварийните товари. Накратко описание на постановката, която съм направил. Под мен, до мен има две батерии Т58 по 5,8 кВт-часа, свързани последователно една към друга и с червения и черния кабел, свързани към входа за батерии на инвертора. Това е едно токозахранване, настроено в момента на 300 В, около 1 ампер, с което симулираме панелите. То е свързано на PV1, първия вход, първия стринг. Батериите свързани с комуникационен кабел към инвертора, Wi-Fi модул е свързан на съответното място, а тук е свързан един смарт метър, с който осигуряваме нулевия експорт на цялата система. Сега, искам първо да ви покажа как работи цялото нещо, когато то е с монофазен товар. Използвам любимата ни лампа, участва вече в доста демонстрационни клипчета и сега ще изключа захранването от мрежата. Системата работи в авариен режим, нямаме мрежа, изключили сме връзката към мрежата и енергията, която се подава към въпросната лампа, идва от батерията или съответно от панелите, ако има включени панели. В нашия случай вместо панели имаме това захранване включено, което показва нещо от порядъка на 250, между 0 и 250 вата, зависи от натоварването, което идва от инвертора. Сега нека да дойде обратно тока. Няколко секунди, докато той превключи. Една нова функция, която е има в последната версия на фърмуера, както за тези, така и за предишното поколение, X1 Hybrid и X3 Hybrid, казва се Super Backup и позволява инвертора да работи в
аварийен режим, дори и без батерия. Стига енергията, която идва от панелите, да е достатъчна, за да покрива енергията необходима за захранване на аварийните консуматори. За целта аз ще изключа батериите. Така, казваме, че нямаме батерии. Ние това си го знаем, защото те са изключени. Чекинг, 60 секунди, през които системата трябва да мине през проверката. Периода на проверка премина, системата вече отново е в режим нормал. Разликата е, че батериите са напълно изключени, цялото захранване идва от това тухозахранване тук, т.е. от панелите. Сега ще направя същото нещо, ще изключа мрежата, за да видим разликата в бързината, скоростта и начина на превключване, когато нямаме батерии в момента. Това захранване е ограничено до около 200 вата, което покрива собствената консумация на инвертора и малко отгоре. Към изхода е свързан само един монофазен консуматор, въпросната лампа, така че натоварването е минимално. Направено е само с цел да видите, когато е без батерия, как преминава превключването в режим EPS. Ето го. В момента пише EPS Waiting. Знам, защото преди малко го направих същото нещо. И вече сме, в момента вече пише EPS. Това е. И идването на тока. Накрая да обобщим характеристиките на новия модел, които го отличават от съществуващите модели, може би не само от нашата марка, но и като цяло от пазара. Хибриден инвертор, мощности 15, 20, 25 и 30 кВт, като 25 и 30 кВт с 3 MPPT-та, всяко от тях двойно, всяко от тях с максимален ток 36 ампера, до 200% повече панели от мощността на инвертора, до 2 пъти пренатоварване на EPS изхода в продължение на 10 секунди, поддържане на небалансиран товар, 2 канала за батерии, към всеки от които може да се свържат 46,8 кВт-часа батерии в момента, или това количество да се утрои с бъдещото устройство, работа на до 10 инвертора в паралел, новият Wi-Fi модул с 10 секундно обновяване на данните, който поддържа и Wi-Fi и 4G връзка в едно устройство. Но да не забравяме и нещата, които го оприличават на текущите модели. Съвместимост с същите батерии, почти една и съща структура на менюто, въпреки че тук бутоните са много по-респонсив, много по-бързо работят. Менюто няма да намерите в него, няма да се чувствате странно в него, всичко е на добре познатите места. Нормално е да видите, че има батерии 1 и батерии 2, защото имате два батерийни канала. Но структурата е запазена абсолютно същата, така че да е лесно на всеки инсталатор да се ориентира бързо в менюто. Благодаря ви, че изгледахте видеото до тук. Абонирайте се, пишете коментари. Ако имате въпроси, тук долу е правилното място да ги зададете. С удоволствие ще отговорим, стига да можем. И до нови срещи!